Е, така да бъде, не го проблем. Няма. Това някъде е приготвил, тук къде е. Да. Сега да слагам ли? Снимаш ли? Да, слагай си, бе. Нали си най-фотогенично? Не, той не се вижда. Няма снимай мене, снимай чуждото. Така стая с лобо. Трябва ми да. Имаш машини всичко. Как нямаш? На ръката е така. Като нямаш място, нищо не може да направиш. Там деца бутахме. Ники, колко е това? 18. И 10, 28 минава, не? Здравствуй. Гъбите къде са? Обаче тук добре, много добре бъде. Може ли на другата страна? Да, не, ни го сменя. Да, натисни го. Сок ти трябва да сменяш сам копчето. Не можеш да... Не е автомат. Е, така е. Бюджетна версия. Това много е. Гледам долу. Де си? На сенчора. Много хубаво разбъркаме. Браво. Да не мога да Дай шоколад. Ако искаш пак се смени посоката просто. Дай мога да сменим само на другата страна. Другото копче, да. Не, другото. Това към мен. Да. Дали аз това тръгнах и... Аз тази. Върнах ме. Колко килограма е готовата смесена? Колко килограма сме готови? Общо. 75. 100 ги има, нали? Над 100. Над 100. Колко ще събере още според тебе? Това е към 105 кг. 150 ще ги събере ли така? Ще ги събере 150. Трябва другата ти, аз за това. 150, ама ще... Аха, на раба. Може 140 ще върна 130 ще е най-добре, да. Да, сега на другата страна още малко. Да не объркаме къде има. Смени сега на другата страна, да. Ти си гледай твоите продукции и гледаме нашата. Те също повече, само че умален вариант. Те се притесняват, като е по-малко, ъгъла на лопатката. Дали и дали ще бъде хубаво така е трудно. Сериозно, да? Това е.